izuzetno uspešan niz. Na drugoj strani propadanje Levskog, njihov 13. poraz ove sezone u ABA ligi. 14. poen Cirbesa. Nije bio precizan, ali se lopta opet odbila do njega. Ne pogađa Cirbes. Nije pogodio Cirbes, imao je lepu priliku sada da približi Zvezda do 100. poena. Karanfilov. Dimitrov. Nema koša. Bori se Dimitrov. Uspeo je Dimitrov da pogodi. 18. poen, Dangubić. Rebić poentira. Ipak nema ništa od Stocke. Kraj utakmice u Sofiji, ubedljiva pobeda Crvene zvezde sa pola snage. To se mora konstatovati, 99-58. Mitrović nije igrao, Marcus Williams i Boban Marjanović samo u prvoj četvrtini na parketu. Sjajna partija Nikole Kalinića, 22 poena, 14 je ubacio Cirbes, po 11 su dali Dangubić, Blažić i Rebić, koji je veći deo utakmice proveo na parketu, i to je zaista veliki plus za Crvenu zvezdu. I partija Nikole Rebića, ali isto tako i partija Marka Tejića. Levski zakucan za dno, čisto sumnjam da će se pomeriti odatle do kraja ove sezone. Dakle, Zvezda dolazi do 14. pobede ove sezone u ABA ligi. Priliku za 15. trijumf imaće u subotu u dvorani Pionir, kada dočekuje ekipu Cibone i priliku da popravi svoj skor i da izjednači rekord Partizana po broju uzastopnih trijumfa u ABA ligi. Srečan pozdrav, ostanite dalje uz programe Sport kluba. Бяхме карали една тройка от 8 опита и... Това говорихме ние по времето. Трябва да се отпуснем, не видях, че трети шанс е 23-22. Сега двете грешки накрая. Спокойно може да завършим в рамките на второто време. Но също време се видя, че големите отбори напускат вече, както се казва, защото те влизат тези дори, защото играят с по-голяма ротация, тези, които по-малко играят, сега са много мотивирани. Видяхте това лято последно така да се тишува. Калинич. Калини само да каже, че беше опция да не се лятото. Това е ситуацията. Добре, да, и тогава си говорим. Те всички държат да питат едно и също. Мене ме мъчи един и същи въпрос, но не знам, ти си човек, който толкова много е положил емоционално през всички тия години. И как се чувстваш ти в момента, в който знаеш, че можеш сега в съблекане просто да кажеш на момчета да видим степенци? Ми се борим да ги ударим. Се борим да не ги ударим. Аз между другото, преди разбора, може би това каза Дени, аз водих разговор с едно на разбора. Може да избързо да понимаш, чакаш се борим да постигнем тези въпроси. Минахме титуларния влак. По нашите сили и съм казал правим там нататък. Това е година, в която чули се минава през карта след нашия приятел Влади. Влади Карнафилов, той мина през много тежки моменти, ти минаваш през супер тежки моменти, върха падаш аз крилячко. Ами, приемам ги като данно. Не, то е ясно, че тонуса и настроението го няма. Ние правихме коректно за преместим матча да излезе, да не помогнаха на много стрека. Отчета се съгласим. До което виж, със сигурност облика ни е различен. Успяваме да се съберем максимално в нашата
глобално, че трябва да има решение. Проблема не е сега моментно, днес. Трябва да решим глобално проблема с финансирането на българския спорт. Обещава се нов закон за спорта, но той евентуално ще влезе в пленарна зала чак в началото на новия парламентарен сезон. Добре, аз не знам какво пожелават, все пак някакво чудо, вече Дядо Коледа да мине Простецка да стане някакво чудо, да.